Здравейте, аз съм Енис Тодоров. Много от вас ме питаха как да направя този трик, как да направя този трик. Затова днес ще ви покажа как да направите Around the World и Hop the World. Тези трикове са едни от основните в фристайл футбола, с които е добре да започнете като за начало. За да можете да направите тези трикове, е хубаво да сте овладели контрола върху вашето жонглиране. Това е Around the World. За този трик е хубаво да ударите топката с тази част. С малко повече тренировки ще стане. Това е Hop the World, при него трябва малко повече бързина, отколкото при Around the World. Трябва да скочите малко и удате топката с левия крак и, както ви казах, трябва малко повече бързина и ще стане. Второ го направих за начинаещи в фристайл футбола, за тези, които са интересовани към този спорт, искат да започнат, и искам да ви кажа, че с малко повече труд, малко повече тренировки всичко ще стане и всичко ще се подреди. Очаквайте следващата седмица още туториали от мене за тузани Around the World, мичи Around the World, кросовър и така нататък. Чао, чао!